Здравейте, фенове на часовниците! Днес ще говорим за тунинга на най-харесвания модел от всички Rolex, Daytona. Rolex Daytona в годините няма голямо разнообразие от циферблати и промяна в дизайна, затова много външни фабрики се опитаха да разнообразят това или външни тунингови фирми, които създадоха друг вид дизайн. Една от тези фирми е Skeleton Concept, френска компания, която имитира Artisan de Genève, пълна скелетонизация на механизма на Rolex, отнемаща повече от 3 месеца работа, сафирен циферблат, логото на Rolex е прехвърлено върху стъклото, карбонов безел, на скромната цена за чисто нов от 90 000 евро. Другата тунингова фирма, която основно се занимава с промяна на циферблата, създаване на карбонови корпуси, представителът днес е с циферблат с багетни диаманти, черни сафири на безела и специфичен цвят под субдайлите и стрелките. Багетните диаманти тук са много добре подбрани, без никаква флуоресценция, с идеята като отидете в някой нощен клуб да изглеждате достатъчно стилен, а не да сетите като дискотека. Другото, което днес сме подготвили, безел с багети, седефен циферблат с диаманти. Тук имаме злато и стомана часовник. Часовникът е стартирал от тази си визия. Сменен е циферблата с безел с диаманти. Индексите са Rainbow, с възможност някога, когато клиента реши, да може да се монтира Rainbow безел и много лесно да мине в тази негова визия. Подобен вид тунинги излизат около 12-13 хиляди евро, в зависимост от качеството на диамантите и правилен подбор. Най-скъпият тунинг, който е възможен, е окото на тигъра. Така всеизвестният часовник на стартова цена 140 хиляди евро в магазина. Какво правят повечето клиенти? Купуват стандартна златна Daytona, поръчват допълнително безел с багетни диаманти, циферблат с диаманти и формите на окото на тигър и получават часовника с стартова цена, да кажем, 40 хиляди евро плюс цена на тунинга около 25. Вие сметнете до 140 каква е разликата. Външният вид е абсолютно същия. Набитото око на човек, който разбира, най-вероятно ще хване разликата между оригиналния сертисаж на диаманти в Rolex и това, което е направено от тунинг студиото. Но на ръката в нощен клуб или дискотека това няма как да бъде видяно. С една дума, за скромна сума носите часовник за 140 хиляди евро.